тази зала, който да не заслужава от убеждение, че именно българското офицерство трябва да постави на дневен ред основните проблеми на обществото. И няма какво повече да чакаме. Казваме това, защото и аз съм офицер, бивш, както си казва, в Българската народна армия. И мисля, че да казваме дали е късно или малко по-късно или не знам колко късно, но мисля, че на време сме се събрали. И в това отношение трябва да имаме разнобой. На следващото място, което не искам да кажа моята позиция, а мисля, че това е позицията и на хората, които биха ни слушали и биха се обединили около нашата инициатива, т.е. хората, които не присъстват тук, нашето общество, че бъдещия форум, т.е. така наречената национална конференция, трябва да бъде много по-широка, това, което каза генерал Тодор Бояджиев, трябва да бъде много по-широка по отношение на целите и задачите, които си поставим. Ние имаме тези сили. И убеден съм, че на тази конференция ние трябва да, освен да направим работна група или комитет, комисия, както искате, го заглавете, за подготовката на тази конференция, организацията по-точно, и да поканим и други представители, защото понятието на национална сигурност наистина е много по-широко, отколкото и в стратегията, защото доколкото знам, там дори даже няма, в тази стратегия пред Народното събрание, няма обяснено съдържанието на това понятие. Какво е това национална сигурност? И за това аз предлагам на бъдещата конференция ние да излеземе, като предварително съгласуваме и консултираме нашите предложения и решения с 10 приоритета, които са важни на този етап за устойчиво стратегическо развитие на нашето общество, държава и нация. Българското офицерство, като имам предвид исторически план, е призвано това да го направи. И това се поздравявам всички, които се забравили тук и всички, които разсъждавате с такава болка, а и с такава убеденост, че трябва да има единение. Трябва да сме съдейственици, както не самишленици, а действеници, както пише в Тетърското нарезко. Да напомням тези слова. И в тази връзка трябва от сега да подготвим така нашия форум, че той на време да постави тези обсъждане в обществото. На тази конференция да не се обсъждат проблеми организационни, вътрешно, така да се каже, да вътрешно противопоставяне. Приемам това, което каза генерал Събев и генерал Стивел, по отношение на това, че трябва да се добави и още сега декларирам, че приемам третия вариант на меморандума за партийните пристрастия, каквито и са други пристрастия. Трябва да бъдем, да покажем на обществото, че сме над тези неща. И за това на форума основно трябва да бъдат много добре изведени тези 10 водещи, ключови приоритети. Разбира се, могат да бъдат мотивирани с няколко ключови проблеми, но не повече от 3 за обществото и държавата и нация, в стратегически план. И оттам вече нашата конференция да бъде основата на един още по-широк форум за обсъждане в много по-широк формат, обсъждане дневния ред на нашата държава, нация и общество. И офицерството трябва да бъде онази основа, ония фундамент, който трябва да се даде условията, възможностите за подобно обществено публично обсъждане на бъдещето на България. Аз съм на 62 години, за мен не е без значение това, кой ще управлява след 20 години. При положение, че 50% вече от 16 годишните са неграмотни. И да не говоря за другите колизии, какво се случва в нашето общество и държава и нация. Това е основно. Искам да ви кажа още нещо, че на 1 юли, без само да ви кажа като проблем какво представлява за други общества, държави и нации, на 1 юли тази година ще се обсъжда много по-голям форум от БРИКС и други държави, основните глобални проблеми на света, водещите проблеми на света. И там от тези глобални проблеми, които малко и повече запознати с тях, там са потоплени и други неща,
основният проблем, който се поставя, е културата на човека. И човека, като най-голям ресурс, човек като най-голям рисков фактор. Глобален аспект. Така че ние трябва да поставим на този форум, който ще правим през в близко бъдеще, конференция, обявена в документите, които ни събраха, основна конференция, да поставим тези въпроси и свързани с културното развитие на нацията, на държавата, на обществото. Значи искам да ви кажа, че ако ние не разбереме, че в основата на националната сигурност стоят проблеми, които са свързани, както казва и генерал Педжев, образованието, науката, здравеопазването и много други социални проблеми, ние няма тогава какво да правим. Нали си спомняте това, което е драматична, ученическа, даже би казал, учебникарска пример, когато по време на Втората световна война, Уинстън Чърчил и така нататък, писал откъде да вземе пари при тези ракетни бомбардировки над Лондон. И тогава военните му казват, от образованието, от науката, от културата, той казва, те са на санитарния минимум. Ако ги вземем оттам, тогава за какво сме ние? Значи, трябва да излеземе извън организационно, извън институционално, в нашите разбиране и схващане за това какво е ролята, особено на запасното воинство и на тези организации, които представляваме. Гражданската ни позиция и гражданското ни отношение към проблемите. Разбира се, решени по нашия специфичен начин на професионалните ни знания и умения. Още веднъж, гледайте, ако така емоционално се изказах, но аз приемам всичко, което е казано в тази посока, за която и аз показвам моята позиция, и съм за третият вариант на меморандум. Благодаря още веднъж.